Hello amigos, аз съм LSDK и в тази зимна утрин, студена зимна утрин, аз ще разцъквам Tropico 4 и тези приятни слънчеви плажове. Нека да видим докъде стигнахме. Well, at least Penotimo is still on my side. He even managed to find us a job on Isla Oscura, a former penal colony that is in dire need of a good leader. The island is infamous for its terrible crime problem. Foreign crime families run unchecked, while smuggling and racketeering are considered the most promising career paths. I have to get in touch with my friends and allies. With a little help from them, I'll get back on my feet and start planning my return to power. Много интересно. Обвиняват ни в убийството на президента американския. Иска ми се, но не съм го извършил аз. Така, нека да започваме. Тук няма какво да сменяме. Имаме хубава шапка. Нека останем Булс Барон. Мисля, че е полезно. It appears that our new island has a small crime problem, Presidente. Actually make that a huge crime problem. Добре. Трябва да построим полиция. Но няма да е с първите пари. Осеверяваме острова. Идеално. Чудно осеверен остров. Нека да видим на Isla Oscura какво има. Така. Папая. Папай не е пълните тук. Добре. Може да бодим още две ферми в последствие. Кафе. Тютюн. О, да, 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 да. Точно където е града ли трябва да е най-хубавото на кой ще на тютюн. Лошо. Лошо бих казал. Ние сме Булс Барон, така че започваме веднага с две ферми за захар. Извинявайте много. Не царевица. Захар. Пак за захар. Разбира се, блокче, веднага. По-високо. Така. Клиник. Не, църква е това. Клиниката е по-важна от църквата. Пъти повече. Тук има малко местенце, но... И маркет, пазар. Как без пазар? Пазарче ще сложим едно и тук. И тук ще го наобиколим с блокчетата, аз така го виждам. Тук бюрокрацийка малко ще наредим. Видим тук път ще мине ли? Не. Ето така. Втори ред. И хубавата ни тютюнова нива замина. Което е лошо. Така. Добре. И май сме готови да започваме. Колко струва полицейски участък? О, лоджинг кемп. Аз тези въобще забравих да ги прегледам. Видях само нивите, какви метали имаме. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Мина за злато. Една. Две.
път. Къде ще се виждаш най-добре? Добре. И гараж ще трябва. Но ще е май при следващото заплащане. Така, тези двете са с основен приоритет. Гараж. Колко е гаража? Това е. Повече няма да строим. Нека забързаме времето. Те ни ви малко са излишни вече. При положение, че ще имам мини за злато. Как забравих да го проверя? Сега ще да съм доста по-добре. Аз още не е зле. Всъщност, ето така ще направим. За сега ще ги оставя. Не, ще построя последно. Хайде, приятели, строителя. Добре, гаража първо. Нека видим другите. Може да. Не това. 7000. Това е добро. Ще изчака малко. Нека да видим. Не това. Хубави плащчета. Ето тази страна. Други. Тук нищо няма. Тук е добре. Но е далечко малко. Да речем тук, ако построим този плащ. Да, тук е място. Така, докъде стигнахме? Имаме работещи мини. Една, добре. Септември. И мината е по-добре от фермата. Така. Много по-добре от фермата. Първото има ли смисъл да ги гледам? Те ще искат всичко. Кораб приближава, но няма какво да вземе. Така. Клиниката, добре. 6 нови емигранта, браво. Видим какво ще ни донесат те. Имаме вече експорт, това е по-важното. И имаме пари, които ще построим полицейски участък. Не. Реално за полицейския участък трябват образовани хора. Ето така. Айде. Мисля, че е перфектно. Ще трябва още едно жилище да построим. Защо пак не работите? Февруари е. Не е. Къде е празник? Някак. Това е жилището бързо. Вижте колко сте много. Работата в мините. Работят хора. Добре. Това е хубаво. Искаш ток? Знам. Жилището колко струва? 4000. Лошо. Лошо. Айде, нанасяйте се, какво чакате? Много хубава музичка, направо полудяна. Предния път, като играх играта, непрекъснато слушах такава музика. Така, нанасяте ли се, добре? Сега това е важно. Пари, хайде, трябват ми пари.
Оу, 6000. Супер. Къде е? Къде е? След 2 месеца. Та може да станат още повече. Видим как сме с храната. Добре. Имаме храна. Така. Religion. Това е ясно за религията. Ще сложим и... Не чак толкова зле. Мисля, че една ферма за захар ще ни дойде добре. Да, определено така мисля. Ето, идва. Добре, браво. Тук ще трябва да построя някоя къща. Има ли някоя по-обикновена къща? За три семейства. Добре, точно това ще построя там. Тъй като тук... Не всъщност, блокче ще сложа и ще сложа лоджен кемпове. Аз така ги виждам нещата. Да. Едно блокче и два лоджен кемпа ще сложа. Тук е един. И тук е един. Добре, супер. Супер. Хайде. Това е от голямо значение. О, изхарчих парите. Изхарчих парите. Това до край. Назад. Хайде, декември. Хайде януари. Донеси ми пари януари. Peace and love, dear president. Добре. Пак ли имаме проблем с вас? Така, един бар ще сложим тук. И... Пак не остане за църква. Тебе тук. Ето така ще развием града. Добре. Идва и носи големите пари. Браво. Сега тези неща. Златна мина. Златна мина. 4 нови мигранта. Църква. Добре. Entertainment и housing quality. Така. Малко са ми блокчета явно. Тук как е положението? Хайде нанасяйте си какво чакате. Добре. Миньори. Много миньори. Сега ще дойдат и още хора, така че тук ще босна още едно блокче. Ето тук. Извинявайте. Какво правим? Почиваме, да, разбира се. Разбира се, че почиваме. Строя ти църква, бе. He told me he is disappointed in Tropico for not worshipping him properly. Shame on you people. If this does not change, добре, soon, тук се запълни с хора. Златото как е? Кажем, че има. Добре. Бързо се стопява. Много бързо се стопява. Което никак не ми харесва. Ето ти църква, хайде влизай да проповядваш там, нещастник. Оп, не ще се появи, добре.
I arranged for a letter to be discreetly sent to your Yankee contact Nick Richards, the new president of the USA. Maybe he will be willing to listen to reason and believe that we did not arrange the murder of his predecessor. Не. Още няма се занимаваме с тази глупост. Кам, пазара е пълен, това за да си вижда. Какво строим? Добре. Хай, че искат забавление хората. A petition has arrived at the palace, insisting for a museum dedicated to your... Да, струя го, струя го. Ето го него. Кати си следващия наред. Какво стана? О, финансиране е. Добре. Полиция. Мисля, че е време за полиция. Или министерство. Колеж е рано. Не е рано за колеж. На много скъп колеж. А тък му е напуснал кораба на катедрала, не заслужаваш. Министерство ще е, да. Добре. И... Това пак го забравям. Пак го забравям. Ето тук така. Я да ги видим тези къщи. И рибарческо селище искам да ви да къде ще сложа. Ето тук. Добре. Да видим как е положението. Не е тук. Не е това. Още може. Още може да поеме. Така. Оп, я, корабче, какво носи? Ууу, 16 000 парички носи за мене. Този остров, този полуостров явно не може да се ползва. Тук има хубав плаж. Да видим тук как е положението. Защо се е толкова прозорец отварял? Аз продължавам да се оглеждам за туристи. А, ето. Добре. Мисля, че точно е тук е нашето място. Да, за туризъм. Но все още е много далеч от цялата тази история. Ако още стигна там. Добре. Парички. Виждам парички да валят. Това ми харесва. Имаме министерство, нека да не министри. Лошо. Лошо бих казал. Така. Време е... Какво строите в момента? Искам да видя какво строите в момента. Нищо. Това няма да се построи само, да знаете. Така, тук ще имаме още една порция път. Така, до тука. И така. Става, нали? Гараж. Тая хубава горичка. И стига си отцъкал от този прозорец. Още една ферма за захар. И тук ще е най-добре. В интерес на истината. И ще продължим нашия път. Сложим още един гараж. Така. Ми, тук имаше метал. Точно тук ли е? Добре. Тебете махаме. Тебете махаме. Не, тебете махаме. Те.
Така, една минута тука. Една минута тука. И блок тук. Тук един маркет ще трябва да... Ужас, колко много неща построих, те никога не останат. Две блокчета. Никога не останат. Това е, те са пълни догоре. Добре. Не ти. Immigration office. Те ви тискам веднага. Нека да видим как сме с безработицата. Сигурно ще отворим много работни места в момента. Има малко безработни. Но няма да е за дълго. Our hot topic today, housing. Да, да, знам. Брутален е Пенолтимо. Брутален. Какво им пречи на хората да живеят в барачки? Така, къщата ви построих. Отивайте там веднага. Готово. Готово, готово. Ей, коле щях да строя. Президенте, someone drugged your palace guards and left a note for you. Here it is. Интересно, интересно. Тука. Веднага в трезора. Какво ще я да правя? Да. Така. Добре. Добре, добре. Супер много неща има за строене. Никой нищо не строи. Не ми хареса така тая работа. Никой нищо не строи. There is an opportunity here that can make us all rich. Ага. Как е положението с... Петрола. За какво ме та рафинерия? О, шет, ето защо ме е рафинерията. Да, но не ми даваш блупринтс. Искам... Мишката пак се побърка. Гараж, купеш. Трябва да те обичам, бе. Папко. Специално за теб съм го построил това. 12 different reptile species and one cute bunny. Трай. Снъгълс. Доктор Снъгълс имаше едно време, едно филмче. Добре. Тук е пазара. Охо, парички, парички валят, валят, валят. Хайде, това е много важно. Пак ли почивате, бе? Оп, какво стана? Look around, President. Да, да, знам. Being such a great country is a hassle, I can tell you. Това е странно, те. That is why we decided we want something in return. We are imposing a freedom tax on all countries of your caliber. Повече пари ще получавам. И ще е време за полицейски участък. Колежи, мини, строят се. В момента, който приключи строежа на тези мили неща, ще получим и... Хм.
Open doors, добре. Ток. Е малко разнообразие в храната. Ранчета. Тук е едно. Тук е едно. Тук е едно. Така. Ти ще си за... Кузи. Айде. За китайците. Election is the talk of the day. People want to show their support and love for El Presidente. Така нека да видим. But the people want to express their opinion, Penultimo. And they can do so by voting for El Presidente. Защо е толкова трудно с тая екология, бе? Не мога да разбера. Аз ли нещо не правя? Къде може да има? Да. Забравих нещо много важно. Зоопарк. Зоопарка веднага прави проблема с недоволството. О, да, тук имаше по-екологично неща. Добре. Добре, това всеки път забравям какво означава. Добре. Ще изнасяме повече. Оу, я не видим какво имаме. God told me last night that he has a mission for you. Я не видим как са тези религиозните. Оооо. Не ме вълнуваш момента. I am surprised, Presidente. The most unlikely of our faithful Tropicans expressed a desire for enforced prohibition. Но нямам нужда от твоите пари. Или там, чието бяха. Хайде, пари ми трябват. Ето идват. Идват паричките. Та мина. Ага, мина. Аз пък. Давай. Трябва. Захар трябва. 22 нови мигранти. Ужас. Сега тук какъв бум ще настане. Ambassador Crane, our listeners are probably dying to know the answer to my next question. What is your favorite animal? Well, these flowers. When I first came to your island, I was struck by the beauty of one of your magnificent creatures. Да, знам. The llama. It reminds me of my mother. Oh, llamas. I don't like llamas. Ето това чакам. Ето това чакам. Добре. Реч. Към забавленията се обърнем тази година. Ще поговорим за зеленото. И ще създадем армия. Аз така ги виждам нещата. Какво ще я разстроя? We are one step closer to our goals. Victory is almost upon us, but we must still push forward. Yes, there are problems. There will always be problems, especially in the current economic situation. The lack of proper entertainment, about which I hear so much these days, is one of them, and it will be resolved, as will all others, in time,
Не преговаряме с криминални. Through the years of my presidency, I have received your gratitude. Може би беше лека грешка. I am nothing but a humble servant, and you are my masters, my employers. Now is the time to express my gratitude for the environmentalists, protecting the gifts that Mother Nature has bestowed on Tropico. Трябва веднага да я построя. На секундата. И на секундата. Още е неприятно. Да се появят работници. Пожарникарите наречени. Върху тук е много важен момент, че изгоря сградата. Бързо, гасете. Ао, стига. О! Трябва да наемем един поне. Няма къде се появи. The world is in danger. Only това ще го приема. Защото съм с тебе. В един момент ще се изпълни, няма да е веднага. Айде дъжда ще ги загаси, нали? Тези пожари гадни. Нека да видим. Безработицата как е? Почти няма. Добре, намалили сте в тези къщи, бараки наречени. Полицейски участък. Не, жилище. Добре. Аз съм съгласен с теб. Това отношение. Даже две бих сложил. Това само попа е запалил пъба. Няма кой друг да е. Тук трябва да има къщи. 25, а тук колко е? 36. И по-слава е колетото, да. Каква е измама, бе, човек? Каква е измама? Виж, че говорим напред. Знам, че няма генерали. Ей! Several European countries are going to ban the public showing of Islamic religious symbols. The Middle East and the rest of the Islamic world are outraged. Tell you, chap. Our people have become very partial. Не ме занимавай. О, да! Как съм го пропуснал? Погледнах ги в началото и ги забрах тотално. Така, нека да назначим министри, би трябвало да има вече. Интелигентни ни трябва. Congratulations, President! Не съм се съмнявал в мен. В теб. Добре. Добре. И тук няма още. The way things are going, the secret police will be out of work in a couple of years. Подвълних се, дали съм толкова алчен. Съжалявам, попе, трябва. Трябва да има място в... Така, ще я толкова за сега. Presidente, I was just robbed on my way here, in broad daylight. О, съгласен съм. Хайде да почваме. Да. А, аз мога го махна този камък ли, бе? Супер. Само ми дразни погледа тук. Тъпя камък. А то мога ли да го махна? Не. Хайде, мили момчета, стройте. Да не ви виждам да почивате.
intelligence reports that subversive elements might be taking violent actions against our government. You should consider establishing a secret police to prevent or at least minimize such activities. Добре. Така, мили мои приятели, тук ще приключим с този епизод и ще се видим отново в следващия. Така че довиждане и всичко най-хубаво.